Здравейте, любители на модата! Готови ли сте за поредното модно пътешествие в ефира на Code Fashion TV? Днес ще извървим дългия път от Бейрут до Париж и ако щете до Холивуд. Заедно с Елисап, Саап, магиосникът, който създава най-приказните вечерни рокли. Кралят на червения килим. Любимият дизайнер на всички най-богати и най-красиви булки. Първият арабски дизайнер, допуснат до Френската асоциация за виша мода. Изкусния майстор, който влага сърцето в творенията си. Кутюрие, който създава спиращи дъха рокли благодарение на хилядите ръчно поставени камъни и детайли. Неговите творения са на кориците на най-големите модни списания. Разхождани от най-големите холивудски диви, на най-приказните червени килими, на филмови премиери, церемонии, Оскар, Златен глобус или всяко събитие, което изисква стил и висока класа дизайн. Именно Елиса е името, което всички холивудски диви повтарят като мантра, когато стане въпрос за приказни, приказни вечерни рокли. Как обаче момчето от Бейрут успява да покори Холивуд, е време да разберем сега. Елиса е роден в Дамур. Бедно село на южния бряг на Бейрут в Ливан. На 4 юли 64-та година. Там, където мъжете и модата са две напълно несъвместими понятия. В семейството на заможни маронити католици. Те искали се на им да има престижна професия на лекар или адвокат. Кариера, която ще бъде в основата на висок социален статус и материална осигуреност. Но интересите на Ели били в съвсем друга посока. Той обичал да измисля и скицира туалети и сестра му с интерес и внимание гледала рисунките на 6-годишното момче. След като се научил сам и по интуиция да борави с игла и ножици, бъдещият велик моделиер започва да круи и шия рокли първо за сестра си и своето семейство, а после и за съседите. Той е абсолютно самоук. Много по-късно, вече като собственик на няколко бутика, се записва на курс по моден дизайн в Париж. Регистрира марката Елиса Ап в Бейрут през 1982 година когато страната е в гражданска война. Още с първата си колекция дизайнерът ясно показва отличителните белези на модната си къща хармонично съчетание на европейски стил и ориенталска пищност. Въпреки военното положение, интересът към красивите дрехи и търсенето на лукс в Ливан не намалява. Популярността му расте и излиза извън пределите на родината му. Скоро започва да облича благородните ориенталски красавици, като принцеса Рания от Йордания, която избира именно туалет на Елисаб за коронацията си. За благородните ориенталски красавици да притежават туалет на марката се превръща в абсолютна необходимост. Легенди се носят за прекрасна сатенена рокля с 400 диаманта и 2000 изумруда на цена от около 2 милиона долара, която Ели прави за богата ливанка. Интересът към луксозни рокли в ориенталски стил започва да се проявява и в западната мода. През 1997 година Елиса представя първата си модна колекция извън Ливан. На седмицата на модата Фрим. Така ливаницата става първият дизайнер, не италянец, който участва в този моден форум. Истинският триумф. За дизайнера е денят, в който през 2002 година Холи Бери, облечена в дълга рокля в Бордо, напълно прозрачна в горната си част и с прекрасни декоративни флорални апликации, създадени от него, се качва на подиума в Лос-Анджелис и взима Оскар за най-добра актриса за годината. В тази нощ се случват две неща. Актрисата става първата чернокожа жена, печелила най-престижната статуетка в киното. И на второ място всички узнават името на дизайнера, който е ушил пишния туалет, подчертаващ по прекрасен начин екзотичната красота и изящество на смуглата филмова звезда. И за който модните критици казват, че е най-забележителният унази вечер. Това е Елиса До тогава името му не е известно в Америка и никой не знае дори дали е мъж или жена. От този момент той не представа да шие дрехи за най-популярните актриси в Холивуд. След такова признание, Елиса получава покана за членство в синдиката на Висшата мода и участие в парижката седмица на модата, а през 2004-та официално регистрира търговска марка. Роклите на Елиса Ап изглеждат магически, без преувеличение и имат много точен баланс на голота и прикритост. Разкош и примерен добър вкус. По 6 души обичайно работят върху изработката на една рокля на Елиса а за окончателното и завършване могат да са необходими около 800 часа. Това прави и туалетите му едни от най-скъпите. За същите пари, с които човек може да си купи една от най-скъпите дрехи на Елисап, спокойно може да се здобие с луксозна вила на остров Фиджи, например. В допълнение към модния дизайн, Елисап разработва концепции за хотели, коли и яхти. За любовта на Елисап към жените за приказните му творения, достойни за кралски особи. За този своеобразен диалог между Близкия изток и Запада. За лукса и красотата. Днес ще си говорим с Евгения Борисова, българската дизайнерка, която добре знае и познава тази а, дълбока, величествена женска природа и същност. И която добре знае как се прави рокля с хиляди, десетки хиляди малки камъчета и детайли. Добре дошла! Радвам се, че си тук и че днес ще си говорим за мода. Не, не, също ми е приятно, че съм тук. <съща> приятно ми е да се запознаем. Ние не се познавахме, сега за първи път се виждаме. Мисля, че ще стане един много приятен разговор, предвид това, че доста добре сте се подготвила. <съща> Аз смятам, че ще разкажем една а, приказка за съвремени принцеси и магиосникът. Кръсникът. Едно време, нали, кръсницата с магичната пръчка, сега магиосникът Елисаб, който с ръцете си успява да преобрази всяка една жена и да я направи то е принцеса. Той е един от първите, но сега се появяват а, постоянно нови, нови, нови. А, много талантливи и много прекрасни дизайнери, които също не можем да подценим нищо, че а, Нали, той е един от най-популярните. Първият на арабски дизайнер, поканен в асоциацията, френската асоциация за Абсолютно, виша мода. Абсолютно, Така да. че трябва да му го отдадем това. Е, естествено, да, винаги първи е първи. Влюбен в модата. А, от вие дете. Казахте, да, от дете. Вие казахте, че а, не се познаваме. Аз ви познавам обаче благодарение на приказните рокли, за които освободиха целият подиум на София Fashion Week. А, и виждам колко го в моята, откъде тази любов? Ами, малко клиширано ще прозвучи от дете. Значи, винаги съм харесвала красотата, винаги съм харесвала елегантността на жената. Жената да има смелост да, да се отличава, да е различна, да е, да е специална, да не се свени от своя сексапил, от своята външност. Винаги съм го харесвала това нещо. От дете. Макар, че това е една тема, принципно. Тръгвам от едно малко населено място, в което нямаше как да развия целият този потенциал. Той се разви след години, след много време, когато вече отидох на друго ниво да общувам с други хора и влязох в други среди. Като дете просто тичах боса и играех някъде там, като всички нали, от моето поколение. После отидох да уча в училище за изобразително изкуство. Записах се да уча художествено оформление на тъкани и текстилни площи. И оттам вече влязох в арт среда. Среда, в която хората говореха за изкуство, рисувахме, обичахме да се отличаваме от другите. Не искахме по никакъв начин да приличаме на останалите ли, ние, така се мислихме малко по-специални, че сме от другите. Започнахме да правиме сами дрехи, апликации, чанти, шалове, понеже в тези години имах достъп до. Бои, правихме с реактивни бои, рисуване върху куприна, Всички тия неща съм още, още като момиче започнах нали, да се сблъсквам с тях и постоянно импровизирахме. И ето от тогава вече започнах да се развивам. Започнах да надграждам, да мисля за повече, за повече. За... Никога не ми стига. Никога... Човек се ражда с, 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 с усет за красота о, или. О, о да, о, задължително. О, придобива. Няма как това нещо да се научи. Да, не казвам, че без а, усърдие, без. Труд, нещата, а, нали ще се случат. Казвам обаче, че без талант и без усет няма да се случи нищо. е самолук. Той е учил мода доста по-късно в годините. А... Абсолютно, но той е обичал, но той е обичал а, красотата и е бил свидетел на тази красота от дете. От дете. Какво се случва? А, взима на майка си материалите да се учи да шие, вижда сестрите си, вижда клиентките а, и това нещо го вдъхновява от дете. Да, няма лошо да си самолук в някой но трябва да си много талантлив. И колкото и талант да имаш, след време трябва този талант а, все да, така, го да, да го купиш, да, да го подплатиш с знания. Да го подплатиш със знания. Точно така. С и после опита. Точно така. И картинката се така, завършва. Точно така. Това е пътя. Няма как да се случи по друг начин. Не може само с талант, не може само с учене, е и не може само с опит. И винаги има хъс. какво, да, винаги има какво да се научи от всичките тези звена. Така че е много несериозно, а, някой примерно, който си мисли, че има финанси или има кой да му плати такова образование, да отиде да и да учи това или, примерно, гледа някаква картинка и вика, ами това съм го видял, мога го. Не, не става така. Да създадеш нещо, наистина трябва да Трябва да го имаш отвътре и да го носиш. Няма да се случи по друг начин. Да създаваш подобни магии, пък трябва наистина изключителен талант. Каква е първата асоциация, която имаш, когато а, видиш а, а, Роклена Елисап или чуеш името Елисап? Екстраваганца за червения килим или приказ на рокля. рокли, всъщност най-красивите, най-богатите булки се женят, се омъжват именно в а, негови рокли. Ами да, може би така, ако трябва да бъда честна, така ми действаше той преди години. А, той беше емблема. Сега обаче истината е, че а, се вдъхновявам не толкова от негови модели, пак продължавам да го харесвам. А, и както казваме, той, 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 си взема неговото място. Но има вече много по-различни, много по-апдейтвани дизайнери, много по-интересни, много по-смели в решенията си, макар че и той до ден днешен, нали, продължава да прави така интересни модели. Ето, примерно, аз много бях изумена, когато Uh, големия му син се ожени и той създаде... Приказ на Рокля за булката. Да, той създаде... Даже мисля, Това че тя беше не е една. Години, Те са няколко, две, да. И... Няколкото... И... и аз си казах, нямах търпение да отворя да видя Роклята, какво точно е създал. И после си казах, да, хубаво е, но <сък> винаги може и по-добро. В интерес на истината Ралфен Русо се създавали, според мен е много по много по... арт. Те създават е, изкуство, да. а, Арис Ван Херпен също, а, понякога е, той да, той колкото е го възхваляват, да. Елиса Ап за наистина приказните творения, толкова и го критикуват, заради това, че остава в една рамка, нали, няма... Е, би, това си е стил, защо Точно да го критикуваш? Така. Човек има стил и ако следва своя стил и почерк по целия си творчески път... А, няма да сгреши, защото той става разпознаваем. Аз да, този хаос, който е, примерно, днес, правиш а, а, примерно, вечерни рокли, утре, решаваш, че ще правиш. А, ready, ready to wear. A да, да, а, не може. Човек трябва да има. Той, той наистина трябва да има послание някакво. всеки един дизайнер. Значи, много, много ми харесваше на мене, когато рисувах. А, преди да започна, нали, съвсем професионално с мод да се занимавам, правих много картини, рисувах. И а, няма да забравя, че аз имам специална техника. Стил, който не мога да... Аз не знам как идва. Той просто се случва. И няма да забравя сестра ми каже, мога да разпозная от хиляди картини това. Викам, как, защо? Не знам, има нещо, което веднага лечи, че ти си я е правила. Някакво изкривяване. Призмата, през която изкривява всеки един човек дадения, дадения продукт, който нали, той накрая създава. показва, създава, има собствен почерк и излучение. Защо не? Елисап е разпознаваем. Ти видя и забеляза стила му за първи път. Кога чу името му? Ами, честно казано, не си спомням. Както, както така коментирахме, аз дори и в началото, когато чух името му, си помислих, че това е жена. Въобще не знаех, че това е... Не си единица. Да. Всъщност, до, по време на Оскарите, когато Холи Бъри става първата чернокожа актриса, взела Оскар се случват две неща тази нощ. Нали. Първата чернокожа актриса взима Оскар и всички разбират името на и чуват името на Елиса, защото изключително много харесват тази рокля в кадифе да. и Бордо с апликации цветни и също не са знаели мъж ли е, жена ли е, после си да, чуваш. Абсолютно и в интерес на истината, все пак нали, започваш, забелязваш и нали, казваш, Боже, трябва да провалим нещо повече за тази дизайнерка. Тръгваш и разбираш, че това е мъж. И той е абсолютно хетеро, семен, мъж, който а, нали, е по-прието нали, да, да възприема жената по друг начин. Тоест, имам предвид. Той създава дреха за жената, обожавайки я боготворейки Точно така. Като малион. Да, точно така. А не, а не, примерно, чувствайки я. Нали, както, примерно, тук, затова намесих, нали, а, ориентацията му. Отгледна точка на това, че те са а, много малко тези успешните, които могат наистина да усетят жената, а, нали, без да се чувстват по този начин. Така е. И на практика, а, аз а, имам много дизайнери, на които се възхищавам и а, които съм виждала и съм а, нали, страшно приятно била изненадана, когато нали, разбирам, че той просто създава това от любов към жената. Точно така. А как се създава такава рокля? която обожествява един вид за жената. Колко труд, колко нерви, колко часове са необходими за създаването на рокля с хиляди камъни. Ти добре знаеш. Да, много, много търпение. Имало е моменти, в които започвам нещо и Буквално полудявам по някое време и не мога да го продължа. Даже аз и на, на момичетата, които работят за мен, съм казвала вижте какво, когато дойде момент, в който се чувствате прекалено изнервени вече от еднообразието на, на всички тия нашивани и тия неща, станете, пийте едно кафе, пушете една цигара, моля ви не се насилвайте. Това насила не може да стане. Трябва да си спокоен, трябва да си предразположен към това, което правиш, защото наистина за да нашиеш толкова много детайли и да ги повториш, това е едно монотонно, такова и малко напрягащо. Но трябва да си много търпелив. До 800 часа, 6 човека за една рокля. При теб как е? Да, примерно... Да, всички знаят, нали, част проект на Цеци Красимирова Роклята и това беше един от най-сложните модели, които правих от гледна точка на това, че в него присъстваха всички сложни елементи. От нашиването на перата на ръка, Uh, за да мога, примерно, да скрия лентите, защото аз не исках да се виждат никакви ленти. Затова всичко беше буа, ако знаете, нали, буа се казва на, на лента, която от всички страни са залепени перата, тя фабрично така uh -huh. се прави, за да не виждаш край където е. Това всичко обаче се нашива на ръка, нали, в роклята. Uh, до това да бордираме прозрачни кристали върху цялата горна част, които на практика дори после дори не се и виждаха, Виждаха се само когато общуваш с нея или виждаш роклята на живо. Никъде в нито една снимка не можаха да се видят толкова добре. Но те на живо, тогава в Испания беше слънчево май месец, да цялата рокля потъна в блясък и разкош, а в същото време не знаеш къде идва, като се доближиш до нея, виждаш вече тия красиви орнаменти тук от кристали целите. А от до... тези божествени големи рокли, които минаха по сцената на София Fashion Week, там беше една рокля, там беше цяла колекция. Колко време е нужно за изготвяне на подобна такава колекция висша мода? Ами, сега да ви кажа при мен, ето ще издам една малка тайна. Самите бродерии на роклите, които, формите, които правиме, аз ги рисувам предварително, примерно и ги задавам и ми ги изпълняват не в България, а в Дубай. Например, там аз мога да намеря страшно много работници, които шият на ръка. В България, колкото и да търсих жени, които да могат да работят по тази техника, не става. Ние нямаме тази култура, ние нямаме. Това се, това се учи от малки. Е, от ето, такива малки момиченца могат да работят. Значи толкова са им обиграни ръцете, толкова бързо, че буквално се едно рисува, толкова бързо шие. А ние, когато ни се наложи нещо да поправим след тях, защото е тръгнало, нали, паднало е някоя камъч и някой се е и ние почваме. Да, по нямаме по развитът на моторика, чаза, нямаме, може ние, би. Ние нямаме, да, не можем да го направим. Нещото, което най-трудно се прави в тези рокли, че те не могат да се шият на машина. Те не, не, нали, няма как да вървиш през тия камъни, Те, на първия удар с, на е иглата ръчно. в това всичко е ръчно, без изключение, всичко се шие на ръка. Н, така, игла. Тоест, ние събираме цялата рокля, цялата рокля на жената, всяка една извивка е направена на, на ръка, няма как машина да го направи това нещо, не може да минеш през камъните. Случвало се ние да отнемеме от елемента, нали, за да можем да направим шарка или да го нагласиме, да го добродираме или да го пренесеме, но абсолютно целите Всичките са ми ги правили там. Къде се ценят тези рокли най-много? Къде се продават? Ето, това е, това е въпроса, че няма почва в България за това нещо, защото. А, не казвам, че жените не ги харесват. Харесват ги, но те излизат страшно скъпи. И за няма нашия къде да пазар. ги носят, нека кажа. Ай, да, и вече ето. Ето, а, да си дойдеме на думата. Защо най-добрите дизайнери са точно от арабския свят? И, защото те имат културата да създават това нещо, те имат поводите, събитията, те имат а, историята и, и въобще при тях е прието една жена, една рокля два пъти да не я облича. Това вече Нали, това е, това говори за стандарта на мъжа, т.е. стандарта на мъжа в, говоря за Дубай примерно сега, да, му го не го заб官. Стандарта на мъжа се измерва през визията на жената, Тоест, .е. ако една жена отиде два пъти с една и съща рокля, ще кажат О, той има сигурно някакви финансови да проблеми. Не можем да правим бизнес там, сигурно. <laughs> Нещата вече. Това е различно мислене, различна култура. Или, примерно, когато дойде сватба, примерно, жените седат отделно от мъжете, но всичките жени специално, които са покани на сватбата, си шият рокля за сватбата. Тоест, ти имаш 50 жени на тази сватба, там така спре, имаш 50 рокли, които ще се купат. И това е постоянно, постоянен таргет имаш, постоянна обращаемост. А тук в България какво? А, си казваш така, за едно събитие а, да дам такива пари и после да я сложа в гардероба, не, това не си заслужава, това не е рентабилно. Чай да отидеш си направя нещо от тил или примерно нещо от паета, не, някакъв ефтин материал, за да отбиеш номера. Пак има блясък, нали? пак има нещо, но не се изхвърляш с такива пари. Нали сега, къде е една рокля за 5000 лева и къде отиваш на на, на, на бюджет? Примерно 800, 900, 1200. И ето Нашата култура е супер различна от тяхната. Ние гледаме просто да бутнем събитието, ако може, нали, така по-економично, по докато там, Пичност. отивайки на това събитие, тя иска да покаже колко е добре, как всичко е наред, колко е красиво. Не случайно е централата на Елисап е в Бейрут, не е в Париж, не е ясна. в Европа. Много а, Именно там. А, и Uh, до 2008 всъщност Валентино е дизайнерът, който е продал най-много рокли, uh, висша мода, може би 200 докато Ели Сааб го бил от всякъде с 1000 uh, uh, и над 1000 на година в арабския свят. Абсолютно. Може ли да кажем, че Ели Сааб е един посланник или на арабския свят, или може ли да говорим за един диалог между Близкия изток и, uh, и Запада? чрез неговите дрехи. Да, можем, защото а, вие забелязвате ли а, как те започват да се обират във времето, във времето, в което започват да, а, да творят в началото, още стило им не е точно същия. Той си носи точно тия а, източни елементи, докато след време, вижте как по-европейски вече, по-разголени, по-смели им стават туалетите. Те, те не случайно на, на червени им толкова облечени актриси с неговите. Много, почти всички. А, почти всички. ли да, любима? Почти Oh. Mm. Анджелина Джули в а, Приказ на сребриста Рокля yeah. или Катрин Зита Джонс в една зелена, красива. Точно любими не, да ви тъп, кажа, се, рокля всичко, всеки, всеки, всеки един модел носи своето послание и своето усещане и своето настроение. Как да кажа, това ми е любимо като м а колекция, е негова като... любима? Не отново, Всеки път има и добри, и лоши попадения. Да, има много силни колекции, но всеки път има и аз като фен на Game of Thrones изключително харесвам този сериал. Харесах да, колекцията я, сега, на Елисап, посветена на, на филма, вдъхновена от филма. Добре, не, говорихме вил, за любимите не. рокли, за любимите колекции. Любим парфюм на Елисап. тъй като и, и вие правите парфюми. Да, ами Честно казано, неговите парфюми а, ми дават една идея по-сладки, по по-захаросани, по макар че нали, много големи имена стоят за създаването им. А, много добре знаете, че всеки един дизайнер, той не е парфюмерист. Той възлага на... На, на добрите носове, световни. Точно така. Да на парфюмеристи възлага, се. на хора, които умеят това нещо и го разбират. Той им възлага и казва какво усещане иска да има, какво, какво послание, какво да усеща човека, слагайки парфюма. И той много често се е доверявал на едни от най-добрите в света, но... А, въпреки всичкото, всичките му парфюми носят една, едно и също усещане, за една сладост, за една такава захаросаност прекалена, която не е точно по моя вкус, нали, а, но пък има страшно много а, хора, които харесват точно неговите парфюми, нали, както казват руснаците, на вкус и на цвет, товариш нет. Има си а, таргет и а, клиенти за всеки един вид продукт. Аз, когато започнах да създавам моите парфюми, също в началото нали, се чудех а, какъв... Мислех в началото да направя един парфюм. И си казвам, какъв ще да е този парфюм, който да може да хване всички, да се хареса на всички. Мислих, мислих, мислих и реших, че такъв парфюм няма не съществува, все ще се намери кой, някой, който да каже, не, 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 това не са моите съставки, аз не ги харесвам, не мият. И тогава реших, че трябва да има за всеки, за всеки по нещо, да открия там. Едни харесват цветни аромати, едни харесват Цитрус. а, цитрусови, плодови, а, примерно други харесват мускусни, дървесни, дървесни, мускусни, да. Така или иначе, а, нали, няма аромат, който да се хареса на абсолютно всички. Но, от моите парфюми има за всички. Тоест, а, всеки един, който влезе, нали, да ги да, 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 да прочете за тях, защото аз сега в момента дори създавам едно, едно специално приложение в сайта ми, което е за а, парфюмите пирамиди. А, тоест, примерно, Вие имате любим парфюм, ето На Елиса влизате вътре. А, и го търсите. И виждате кои са основните му съставки, кои са връхните му, средните му и базовите нотки. И веднага казвате, намери ми подобен. Намери ми подобен в цялата Платформа? Да, в цялата. И тогава вече той ще отвори, нали сайта ми ще отвори, поне три или четири други, нали, които да приличат на този. А, идеята е, че хората много малко са запознати с парфюмите в а, това ми прави впечатление, като им кажа, връхни нотки, средни нотки, базови нотки. Това викат не разбира много да, да, нащата, да И заради това и това предаване. Да научим не само имената на брандовете, на, дизайнерите, а да научим малко повече и за историята. И наистина, много неусетно минаха повече от 20 минути. И, и ти благодаря, че успяхме заедно да разкажем тази приказна история за един съвременен магиосник. И аз благодаря с удоволствие завършваме този епизод на Discovering Fashion в ефира на Code Fashion TV. Още модни истории. Очаквайте!